Инициативата ще благотворителни тренировки, разговори с учениците, с децата, че спорта да ги отдели и да разграничи насилието от залите, от това на улицата. И да насочат тяхната енергия, тяхната дори агресия, да кажем, в нещо полезно, вместо това да се атакуват един друг и да се причиняват щети на тяхни съученици и на други деца. Сега ще се съберем още утре на паметника Българо-съветската дружба в 8 часа сутринта във Варна. Да. Инициативата не е казвала, че бъде само във Варна, сега така ще започнем, ще видим докъде ще стигнем. Дали ще има интерес? Разкажете малко повече за вас. Вие сте шампион, световен, европейски? Аз съм световен шампион, европейски шампион по кикбокс, световен шампион за професионалисти. Занимавам се около 20 години, състезавам се от 20 години горе-долу. Преди това имам 2-3 години, които съм тренирал само така, любителски. И от 20 години съм състезател и занимавам основно професионално.